Здравейте! Наистина в България политическите страсти врят, но тук темата е друга. Днес и утре в Европейския парламент ще се говори за иновации, ще се говори за наука, при това за едни много интересни проекти, които вече са реализирани с европейски средства. 8 от най-добрите изобретатели на България са тук и това са може би половината от всички изложители. В ръцете си държа едно такова изобретение. Става въпрос за един уникален крем, който лекува дори и рак на кожата, който е с екстракт от охлюви. А всичко това се случва по покана на Андрей Новаков, евродепутат от групата на ЕНП ГЕРБ. Здравейте, господин Новаков. Казах и в началото, не политиката е тема днес тук, а това хубаво събитие. Горд ли сте? Разбира се, аз съм горд, че от 18 компании и изобретатели от цяла Европа 8 са българи и то очевидно не отстъпваме по абсолютно нищо. Впечатлен съм от нивото на българските учени, на постиженията, които са направили. Самия факт, че оценката от учени от Германия, Франция или Холандия за тях е изключително висока, ме прави радостен и ме кара да мисля, че не съм сбъркал в преценката си да поканя именно тях. Тук има много... Цвета на българската наука е тук. Какво казваме с тази изложба на Европа? С тази изложба казваме, че България нито е малка, нито е незначителна, напротив. Ако назад в историята ти трябваше войска, за да имаш надмощие, за да ставаш по-голям и по-силен, днес ти трябва наука, днес ти трябват иновации и това са хората, които дават на България това предимство. Най-вече, че в науката, въобще в иновациите можеш да имаш знания, можеш да имаш умения, можеш да имаш желание, но това, което ни дава предимство е сърцето, с които работят тези хора за България, защото в крайна сметка, който и да се спре тук, а това са хиляди хора в Европейския парламент на тази изложба, всеки чува първо България. Аз съм от България и след това съм направил крем, който може да лекува ракови образования на кожата. Аз съм от България и след това съм направил възможност сляп човек, незрящ човек да може да види картина. Вие представяте ли си колко иновативно мислене е това. Аз съм българин и съм направил така, че да има робот за инвитро оплождане и да направим възможно повече хора да имат деца, когато го желаят. Така че това е наистина впечатляващо. Радвам се, че с европейски средства са направени такива проекти в България. Показахме, че можем и съм сигурен, че ще продължим в тази посока. И един политически въпрос: натъжен ли сте от резултата? Не съм натъжен, напротив, по-мотивиран съм от всякога да покажем, че това, което се случваше в България последните 2 години, води до резултати като тези зад мен, като такива реализирани проекти и това е най-малкото. Уверен съм, че от тук насетне все повече ще си даваме сметка за това какво бе направено и ще му даваме висока оценка. Серум от охлюви срещу туморни клетки. Картина, която може да се види и от незрящи. Първият в света товарен безпилотен самолет. Това са само част от изобретенията, които бяха показани на изложбата, посветена на иновациите, финансирани по европейски програми. Тя се проведе в Европейския парламент в Брюксел. От 18 компании, от 18 изобретатели, които имаме тук по време на изложбата, 8 са българи и виждам, че пред техните щандове се трупат изключително много хора, разменят се контакти и аз вярвам, че едно от последващите преимущества на това събитие, ако намерим клиенти, ако намерим бъдещи партньори на нашите български учени, така че да има и реален пазарен принос към техните продукти. Повечето наши изобретения са насочени към здравето на хората, като тази разработка на екзоскелет, например, който помага на инвалидизирания да се движи. Може да се потопи, слагайки виртуален шлем на главата си, може да се потопи в виртуалната реалност и да види себе си като фигурка, аватар, но под формата на различно тяло. Един вид това е психологическа рехабилитация на човека. Българи са разработили единствената картина за незрящи в света. Благодарение на нея, светът на изкуството става видим за милиони слепи хора. Идеята тук и нашата иновация е фактически да направим вариант, който с помощта на релеф и с вплетени вътре символи на Брайловата азбука да може човека с увреденото зрение да си представи картината. Друго изобретение, което беше показано в Брюксел, е серум, извлечен от охлюви. Той се прилага в борбата с рака.
изследваме го и сега, когато сме изследвали структурата и свойствата, заедно с наши колеги от болница по урология в Тюбинген в Германия започнахме да изследваме антитуморния ефект върху извлечени туморни клетки от тумор на пикочния мехур. Българи са изобретили и първият в света безпилотен товарен самолет. Но човек да има на борда отдавна е излишно, тъй като автопилотните системи са доста напреднали и дори в полетите, които ние самите се качваме, почти всичко вече е автоматизирано. Така че ние просто пренасяме този модел една стъпка по-напред. Така, в рамките на 2 дни Европейският парламент в Брюксел казва: бъдещето започва от днес и показва, че парламентът не е само място за политики, но и за наука.